И здравейте хора, в днешното видео ще играем 99 Nights in the Forest, но новия апдейт. Ще играем на евента. Да, ще играем на евента. Много съжаляваме, че не сме качвали от адски много време. Просто нямахме време, честно да ви кажа. Но сега завръщаме с нов апдейт и ще се опитаме да оцелем колкото се можем повече дни, нали, да минем играта. Хора, този евент, само да кажа, като свърши, то ни изкарва. В смисъл няма да... Това е просто евент. Днеска ще нямаме на евента, просто. Така, Боба, ти трябва да ми казваш сега какво се прави, защото аз не съм играл от адски много време. Чакай украшенията, те билдовете, просто ги спъби на някъде. Какво се прави сега? Имам масички с торта. Виж. Ще стане яка база, бе. Ти си взел шапка, нали? Между другото хора, вижте, аз имам Рейган. Като има Рейган, ще си купи там титла и... What? Хора, даде ни админ акс! Това гледай какво прави. Това вантапа всичко ли? Да, абсолютно всичко. Гледай, щупи голямо дърво. Найко... Ами да ходим в банка, защото ни вантап. Ето да сложа всичките украшения. Сега като намерим нещо, отиваме да го лутваме, защото ни вантапваме абсолютно всичко с тази братва. Да слагаме в огъня. Между другото аз съм станал по-добър от миналия път. Да, той играе доста. И съм 514 дена. И видео ще е докато самия евент не свърши, така че... Ето около 30-50 минути някъде там. Слагай в огъня. Гледай то, като пише в създателя, може да даде някакви помпи, армори, диаманти, всички да. След малко сигурно ще даде оля бареле. Хора, сега ще пробвам новия апдейт там да ловиш риба. Той не е доконов. Да, ама аз махна ми се брадвата. Дай на мене. Защо? Той каза, че имахме минимално време, трябваше да чупим колко се може повече дърво, бе, ние сме много зле. Да, много сме зле. Бе, слагай там неща. Поне направихме. Той пише, че дано сме събрали колко се можем повече дърво, ние никакво дърво не събрахме. Аз ще забравих две големи дървета и... да. Сме малко тъпи, но... Аз така засаждам саплинги. Поне събрахме саплинги. Той пише, че искаме... Дали искаме... И ферросак. What? Това нещо... Убий животно. Убий този заек. Вземи това заешко. Ела. Ще го сготви, нали? Покажи нещо. Да, прибери го и го свърля. What? Ама той сигурно ще ни го махне след малко. Дай да ходим за детето. Аз ще го правя сам, принципно. Добре, аз искам да експлорна малко мапа. Бабая, ма! Добре, знаеш ли децата този път няма да спасяваме? Хора, пише... дропва ни скрап, отивам да видя. Той ще ни скрапне, ще ни донесе микроволнови такива. Той ще ги спомня там, където си ти, май. Ами... Но сега няма нищо. Ще го дропне след малко. Слагай. Айде 50 метала има хора вече. Малко е се, пак за първи ден. За първи ден е малко. Хора, той пише, че... Играта 12 милиона. Да, играт 12 милиона в момента. Майко. Това не е толкова много. Да, представи си колко робъкс правят. Малко. Той пише, че българин на Roblox там инженерче, че не лагва сървърът и така. Ето мисля, от 12 милиона са много. В Steel Brain играят по 22. Абе, бягай, бе. Той пише, може да даде малко диаманти. Малко? Да дава. Да. Хора, пише, че ще дава диаманти. Първия вълк е дет. Я видим. Остана, бе. Връщай се, аз се връщам, защото сега ще дръпа много диаманти. Аз съм тука. Диамантите... Виж, че идват. Къде са? Ето ги! Майк, аз обърках балона за диаманти.
Това ли бяха? Само 4. Аз взех 4. Да, ма после ще дропна още. Това Добре, беше малко. пак е с нещо. Аз имам 130 диаманта. Аз имам 76, но съм си купил две неща за 150 диаманта. Да пише, че в момента само за начало, после ще сложи, ще дава още. На детето. Той купише... Ще отиди при Грова Гарден за малко. Интересно. Не знам. Не знам защо. Така че някой ми нищо да не прави. Нищо да ни дава някакви. Хора, даде ни малко... фю. А защо да ли ни ето тука? Защото ще мога билдваме до там. Аз не искам толкова голяма база. Та някаква направим. Кипвам го и знам. О! Какво това бе? Какво това? Това столове ли са? Това са столове, май. А не, това са... Я чакай. Това са храсти. Това са Слагай храсти, бе. Прави ограда от храсти. Чай, ще може да билдим, чакай тук. Аз тук мога да билдим. Аз знаеш ли колко гради имам? Аз взех малко. Аз взех всичките. Ами ще просто на рандом. Не ми я прави много голяма. Аз просто ги слагам на рандом. Не ги слагай. Той каза, че ще направи нещо колаборация с Грова Гарден, не че отиди при Грова Гарден, затова не дава красти. Това ще бъде интересно, сигурно. Нищо според мен Грова Гарден умря. Не точно. Пак е игра доста хора. Ще изпълня храна. Да, ще изпълня. О! Мит сандвич. Още столове. Това е някакво друго. Не, това са килимчета. Мале, това е много яко, е. What, цветя? Ма пише, че пак ще ни даде админакс. Не. Каза, че защо всичките... Хамър! За тези неща, бе. Какво? Че сме имали админак, защо не сме събирали храни, някакви такива и да... Той би каза, че ще спаваме най-гадния... Още украса. Rainbow Fish. Какво е това? Стол с онуи знаме. Да, с грешното знаме. Те минават през хръста. Те дори не го прескачат, те минават през него. Не ми дай да го бия. Аз ще умра. Ма ти да умреш, ще се респаунваш. Така ли? Да, след като стане ден или там вечер, зависи. И дори и двамата да умрем. Мен пък ме бъгва, защото не съм със слушалки. Добре, ама... Айде да спамва още, искам още. Как ти? Аз ще за другото дете. Защото... Да. Тук да е. Хората би каза, че ще ни покаже някакво ново чудовище или там някакъв нов враг. Това ще бъде яко. Ако не искаме спойлери, вика да си затворим очите. Аз не ги затворя. Не, аз първо... Запътвам базата. Вие като си ги затворете. Виж, че ще спомням някакви руби честове. Това са най-хубавите честове в играта. Нека да видим. Какво е това? Даде ми барбекю. Някакви честове падат от небето, хора, вижте. Това са най-добрите честове в играта. Аз взимам тоя. Ето са двамата. Защото принципно нормалните честове са само за един, но те са за двамата. Резачка! Аз имам резачка. Tactical shotgun. Ме ми даде резачка. Той ям... Кунай. What? Какво ти даде? Виж. Това е много тъпо. Не. Щита, ме ми даде кунай. Мен ме кепи, не е тъпо. Виж, вече имаме... Ами те могат да бият през него. Вече имаме един фрагмент. Слагам го тук. Да, това е Game in the Forest. Да, знам. Let's go! Дай ни оле барел. Виж колко барела ни даде. Ще ни стигнат ли? Да, бе. Аз не мисля. Добре, да, бе, стигнаха ни. Аз имаме 4. Пази, аз имам резачка. Да чупя интернет.
Той ни пита дали иска да спомнем новите мобове. И Да аз, се върнем, да се върнем. Да, искам да ги спомня. И без това се ще подгоня Лена. Хора пишат, че като стане ден може да ни атакуват. Също хора, ако не сте се абонирали или ако не сте лайкнали клипчето, направете го сега. Защото ако искате още такива видеа, трябва да го направите все пак, да ни подкрепите, да знаем, че искате още такива видеа. И напишете по едно коментарче. Няма значение какво, може да е хейт, но не е със сигурност по-добре да е хубав коментар, отколкото хейт, но да. И да, това е. Напишете какво искате да качваме. Да, напишете на какво искате да качваме и ние ще го изпълним, защото нямаме много големи идеи в момента. Някакви реакции. О, не само да е това, което си мисля. Нямаме огън, бе. О, да, това, което си мисля. Да, това, което си мисля. Какво? Ени скорпиони, дето изгасват огъня. И сега какво? Много сега. Не знам. Аз пак го напълних. Чакаш. То се оправи. Аз използвах всичките барели. Нищо. Само пак да не изгасне. Аз имам 20 дървета, ми ги слагам за смелтъра. Аз Добре, спасим сега другите аз ще деца. покупна и доста. Пак идват тез. Той е това. О, не, убий ги. Виж ги, бе. Кой бе? Какво е това, бе? Огъня ни умря. Пак ли? Мина много малко. What? Какво е това? Метеор шар. Или пак няма огън. Надявам, че ни дадат това барели. Ето никога огъня. Оправиха ни го. Да, питах му. Отва там, бе. Къде е, бе? Много голям. Аз бавам такъв. Той пише, че ще стане нещо по-трудно след 5-10 минути. Това не ми хареса. Да, и на мене. Нищо, това беше елементарно. Добре, дай да отидем за децата. Ми това е вечер. Или да ограбим банката. Еми, не сме готови, аз нямам армор. Аре, аз отивам за банката. Ма там са много трудни без армор. Идвай. Нема аз. Нали се респаунваме? Не би трябвало. Да, викаш. Той пише, че ни дава буст. О! Отивай, дай ни някакви честове. Ей, Искал ги е сложил. Той каза, че бета искал ги е сложил. Ма той само ни разкарва. Ма той ги е Ето ги. махнал. Ето го. Това е един. Огромен е. Я. Може да ми даде това, което... О, виж какво ми даде. Let's go, и на мен ми даде това. Айде да ходим. О, за банката. Само да си оправя. Отиваме за банката. Хора, Ала. отворена е, Да. аз влизам. Аз ги убих. Стоксно. Това ли беше? Той има още. Не има още. Той на един етаж има около Що бях 2-3 толкова рейда. малко? Чай има още. Виж, че ще покажа някакъв нов айтем, ама да отидем ли? Не, Да отидем не после да сме се върнем, почнали. да отидем после да се върнем. Той пише, че трябва да си вземем армора. Малко трудно. Ма той му сигурно ще ни безпредни даде. буст. Предполагам. Я. Нищо не е дал. И ще изчакаме. О, да. Армор. О, да. Къде е моя? Ето отгоре на огъня. Най-добрият армор в играта. Добре, Даренко, сега кой ще ни сложи да ни даде новия айтем. Ей, да къде е? И къде е този нов айтем? Make sure, прави ти армора по-силен. Сега го праща, я да видим. Ето го. Къде? Аз го взех. Armor Trim Kit. Армор. Уат, виж ми армора, имаш И моя. шипове. Мисля, че мога да им за банката. Да, те сигурно като ни удрят ще умрат. Да.
Тя да се бусна. Не. Добра. Пише отидем при... Файра, ама дай сега да ги убим. Аз малко ще умра. Нищо. Ма това Елен го чувам. Той не може да е тук. Дай да ги бия се българя, аз имам еймбот. Дава диаманти. 5 диаманта само спална. 5 диаманта, 5 диаманта. А за кой честа горе, защото то само за един. 2. Да, рубик честа. Хора ще умра! Хора на едно HP съм! Дете. Чил. Тя ще ги бия. Оти понеси от мишка, който това може да го правиш. Аз ги ръчкам. Деца. Добре, това ли беше? Не, има Не има още. още. Е честа. Добре, отворихме го. Чай да видим и аз искам да отворя, защото до тебе. Не ме путай, ма то само за един. Ма защо трябва да е за тебе? Защото аз го направих всичко. Аз сега си ма путал. Чакай да го отворя. Чакай да го отворя поне. Не, ще го отворя. Не, бе, спри. Хората пише някакви мега култисти идват бързо. Какво се случва, бе? Мен ми лагва супер много. Взем. Ладно, аз умирам. И аз. Не, аз наистина умирам. Ти ще умреш! Ти ще Да, умреш! да скакам. Ще ми бъгва. Боби, умираш! Боби умря. Ама то заради тебе. Бобито умря. Заради тебе. Бобито умря. Как така? Бах ти бота. Хорато! И как трябва да Аз губим той нещо? С помпа! Да, помпата нищо не би! Учи си пред него. Аре, убий го, бе! Айде, той има и нормални кутици. Добре, как се очаква да губим ти нещо, а? Аз не мога да се мърдам. Как се очаква да го убием? Да, бе, да! Ама! Той ни говори за някакво PvP, не знам какво има предвид. Да, сме само едно... О, рейлгън. Със сърус ми трябваше. Ето си. Аз имам. Това беше Friendly Gun. Я? Вижте да не... Не, това е много гадно. Не! Вижте да не те стрелям. Аз съм стъкнат в стола. И аз вземи хамър. Вземи хамър, защото аз съм стъкнат. Мога ли отида... Аз съм стъкнат в стола и не мога да мъркам. Аз се гличнах. И аз се гличнах. Мене ми да аз се мърдам. Аз използвам резачката, ват. Ма аз се стъкнах в стола. Вземи хамър. Не мога. Той... О, и аз мога да се мърдам. Добре, че съм аз. Чувствам се като хлебар, където не мога да се мърдам. Брате, ма екрана ми лаги. Добре, ни в космоса ли сме или в гората? Някъде другаде. Аз отивам при извънземните. О, левкам. Базикам се. Ама аз Аз отивам на някъде. аз отидах толкова нагоре, че им се махна армора. И на мен ми се махна. Аз съм от мапа. Я беше, че е Пак се съм достатъчно, от мапа. мисля, че ще ни пусне сега. Не, също ако ме пусна съм на поне 300 000 метра. Не, аз те виждам. What? Ти знаеш как съм нависоко? Ама той и аз съм най-високо. А, What? Аз се спалнах и падна вълк. Падна вълк от небето. Мисля, че това беше всичко. Не. Трябва да видим. Ама, аре малко да мога да се мърда. Боби, аз съм отляво на тебе. Аз видях те. Слизам. Аз хвърлям, виж. Хвърлям. Виж. Виждам, аз хвърлям кицуне.
Найде. Тя аз ще фишна. Ти не можеш. Ора, какво се случва? Пиши да се ресетне, бе. Аз ще умра от глад. Аз се ресетвам. И да пише, как че се ще ресетва? спална след малко. А за как се ресетва? Там цъкаш там, където като левкаш и там има вместо ли бутон има друго там ресет пише. В този аватар, бе. Да, като умреш, ти смени аватара. Може има диамант. Диамантен дъжд. Да, той има в момента. Те вече са спалнати, май. Не, то сега ще бъде. Пише, че... има някаква хубава брадва тука. Я. Давай. Ора, ето ни е базата. Той няма да видим играта, аз нямам сак. Аз нямам сак. Ти имаш ли? И аз нямам. What? Нещо дръпнало ли? Нещо дръпнало ли? Виж го бобито как лагва. Виж се поцки. Аз ще изям всичките торти. Давай, стой малко. Няма и аз... Пръко звукачка. Няма храна. Аз ще изям, не. Той пише, че не знаеше, че този стол, където е другото и знаме, че ще глични задата игра, защото всички са стъкват. Включително и аз. Да. Просто се стъкна в стола. А къде е дъждачка? Виж, че има няколко минути, ама другото не го прочетох. За какво няколко минути? Не знам, не видях. Ама да видим какво ще са добавили в апдейта и да спрем. Ора, пише, че ще има дъжд от диаманти. След няколко секунди там. И да не се раме в столове, защото са клични. Да, ги махнем. Моля се да има поне доста диаманти, не там 3-4. 5-6. Ще има около 6, 5, 6, 6, 7. 6-7 някъде. 6-7! Хора, аз кефи ли ви това мемче, защото мен не е много. Добре, сега ще има диаманти, мисля, че. Because it's diamond rain time! Вижте, ще идват са диаманти. Я? Предположих. Я да видим, хора. Аз още съм с този нуба аватара. Аз съм с Аре, трябва поне 20 диаманти да пусне. Не, ще пусна около 6, 7, 8, Пише 9, 10. get ready да се приготвим. Аре де. Преди имаше дървета от диаманти. Айди де. Не ми се чака. Виж, че дропва диаманти. Ето колко пъти ще извести, че е дропва диамант. Най-накрая. Yes. Айде. Аре, дай, спамвай още. Със сигурност дропва. Със сигурност дропна повече от 6-7. Там 10 бяха. Може и повече. С 100 диаманти няма да излизам тук, защото аз вече имам 87. И мисля, че това беше евента. Всеки е тук заради диамантите, да си признаем. Имам 93 диаманта. Трябват ми 7 диаманта. Да, пише, че да не сме стъкнати, ако сме стъкнати в 100, е наш проблем, защото беше написал, че 5 пъти да ресетнем някакви такива и да... Ама за ми хамър да ги махнем.
Не, аз като седнах. Нищо не стана. Той пише, че ще спамва още диаманти. Да, я седнах. Да, аз седнах, ама все пак. Той пише, че ще дава още диаманти. Я? Да, маш космокачка. О, спамва! 4, 5, 6, 7. Някъде И това 6-7. Да. 148 диаманта, 149, 251, съм 42 диаманта. 97. Той 98. пише, че са повече от 20, където беше казал, че ще дава. Ама... Имам 100 диаманта точно. Точно? Имам 100 диаманта. Да, ама не знам какво си купа с тях. Дай ми ги. Никакъв шанс. Дори може ли? Не. Аз ако си бях качил момента за Alien Strike, имам 206. Пише последно, защото ни благодари. Там нещо. Си дропва още. Там... Мисля, че... Не, Ще последен дропне диамант. 1-2. Ще Да, дропне тази само. последен диамант. Къде? И тук някъде беше. Или аз май го взех, аз го взех. Значи аз сега зажутям 101. Не мисля, че ни изкара би трябва. Ми хора, ще да видим сега какво ще се случи. Пише благодаря, че влядахте в това. За новия там, за още един парти, такова за евент. Сега пак не дай на Минакс. Добре, как ще даде един Къде? точно накрая? Я отивам да чупа, отивай да чупиш. За какво не? Той се свършва. Аз искам да щупа всички дървета в играта. Отивай. Той пише, ето ни, дава ни Авдюнакс и след малко ще ни прати в играта. В реалната игра. Чупи докато можеш. Да... Ама и като влеем в нормалното да видим какво се случва. Малко там. До 7-10 дена. Аре, аз чупя. Искаш ли? Чупим. Аре, чупете. Хора, вас скефи ли ви евента? Това е моя първи евент на Ганч Nine Nights. Мен е третия. Аз чупих много дървета. Яс. Ако това дървока имахме в истинската игра, Да. ще е едно Какво са по-хубаво. зад мене? Елена? Да. Еми убий го. Ти имаш най-силната врат в играта, ако не можеш да го убиеш. Добре ми се спамват някакви вълци и всичко, аз нямам храна. Буквално нищо просто ме ги оцели с брадата. Лантапа животни. Тези брадва, не ги знаеш. Целях някак си. Мисля, че това беше евента. 25 дни следнахме, но то... Нямаше много голямо значение, защото знаеш, че няма да бием играта. То даже не е възможно за половин час да биеш. Аз умирам от глад. Аз ям някакви ябълки. Целях майко Ще на ни атакуват. Аз ще още дървета. Аз отивам много надалече, просто. Да, и аз искам да експлорвам. Аз май ще умра, защото съм мисля на една функа буквално. Ето, ако умреш после май, може да се спалнеш, защото... Тото спално ще свърши. Няма значение. Аз съм в мечки, байма. Да, аз умрях. Що аз съм тъпва Умрях мечки. от глад. Аз ръчкам мечки. Виж, че ще се разпална след малко, но той е сигурно няма значение, защото той ще ни прати в тази игра. Кажа. Хора и... Майк... Мисъл... Виж, че апдейта е след 5 минути, той ще добави просто и за армора и тези... Как се нарича? Раци. Това е нови апдейт. Аз ще вляза в соло да видео. Пращане в обето и довиждане вика. И нека да видим сега. Искам да разгледам титлите. И да, хора, ако виждате, вече сме в самата игра. Искам да си избера... Да, искам да си избера обаче... Яма изчакай. Вижте ми аватара, хора. На крокодил. Искам да си купя само някаква титла и там как се нарича. Максималната, като може да си купя е Броуър. Броуър? Ти колко ти имаш? 153. Проходим, Лиля, быстрее! Спортмен си купи Alien или Гъмблер. Аз имам Alien Аз и не Гъмблер. мога. Що?
Виж, че няма в сток. Цъкни рерол. Бе, трябва да ти е безплатно. Да, обаче има Lumberjack, има Alien и Cyborg. Обаче Cyborg е 600. Цъкни рерол, то ти е безплатен. Да, имам Alien. Ще го купуваш ли? Кое е по-добре, Alien или това Gambler? Еми, Гамблер ти дава много късмет, или ти дава само релган? А това шеф, какво прави? То ти дава рецепта да си правиш манджа и тиган. Не тигана, така фурна ли там, каквото и да е. Добре, да си купя ли кампър за 10 джема? Това е новото. What? Хора, Ще се... буквално си гледах титрите и това е излезно. Метеорит. Това е евент, това е някакъв апдейт. Удари метеорит. Очисте ти е страх. Не бе, паза. То съм насра. Да. Добре, какъв е то метеорит? Това плече на манго. Да. Тя е адекватница. Метео. Да, нищо ново няма да има. Добре, хора, няма да купувам никаква титла, защото ще събирам за това пироманиака или за фарбандит. Фарбандит, да се събирам за фарбандит. Адито е тука. What the hell? Къде? Ето го. И хора, Чакай, ела да направим аутро. Тя искам да му... Къде?